Парашутният скок ще бъде изпълнен по способа ръчно разтваряне на раницата на парашута след свободно падане от височина 2000 метра и скорост на полета от 250 км в час. Като ще бъдат представени флаговете на страните участнички в учението. Учението е съвместно с нашите съюзници в НАТО. Участват над 8 държави. В момента в България беше създадено компонентно командване на специални операции, което ръководеше тактически епизоди в Македония, Унгария и България. В настоящия момент ние отработваме фазата възпиране, където в отговор на криза не само българската армия развръща силите за специални операции, а заедно с съюзниците ни от Алианса се демонстрира възпиращ потенциал. Това, че българските специални сили и въоръжените сили на България за поредна година са домакин на учение от този ранг, за нас показва две неща. Оценка на нашите възможности. От друга страна, ние добре осъзнаваме нашата отговорност по време на това учението.